Пътешествията през последните 15 години, изкачване на континентални първенци в Африка и Южна Америка, Европа, Азия, планински и шосейни маратони, трекове в красиви планини, дестинации в различни страни, всичко това и Йордан Грозданов включва в 370 страници. Тук са изложени всичките неща, които са случвали по дни. И може би почти всичко има от експедициите, какво се е случвало, в кой ден, в кой час, какви трудности е имало, какви премежия, препятствия, защото се забравят. И то затова съм го кръстил, нали искаш, успяваш. Понеже човек, когато има желание да свърши нещо и работи, то се постига. Йордан Грозданов силно вярва, че с историите в книгата ще провокира много хора, които вървят по неговият път, ще вдъхнови и много, които тепърва се впускат в подобни приключения. Вече има много хора, и то предимно млади, които тръгват по този път. Дори така скоро срещнах един човек, който ми почука на стъклото на колата и аз си отворих прозореца и го питах, нали, кажете. И той ми каза, аз вас не вика познавам, вие не ме познавате, но благодарение на това, което вие правите, се запалих. И от 130 кг, сега съм 80 кг. И само това да е, да се е случило, пак е нещо, нали, един човек поне има заразен от тая болест и е направил нещо за себе си. Половината от книгата съдържа разкази, а в другата половина авторът помества цветни снимки от пътешествията си по целия свят.